В Бургас от щаба за борба с грипни и остри респираторни заболявания съобщиха, че продължава грипната епидемия в Бургаска област. Ваканцията за учениците във всички 13 общини се удължава до 22 януари включително. По думите на експертите от регионална здравна инспекция, броят на заболелите се увеличил. За първите 4 дни на тази седмица е 190,44% или с 381 случая спрямо наблюдаваното население. Най-висока заболяемост е регистрирана във възрастова група от 0 до 4 години, следвана от възрастова група 5-14, 15-29 години, тъй като тук влизат и ученическата възраст, щаба реши ваканцията, грипната ваканция на учениците да бъде продължена с още 2 дни. И учебните занятия да бъдат възстановени на 23 януари. Сряда. Началникът на регионалното управление на образованието в Бургас Виолета Илиева обясни, че няма драстична загуба на учебното време. Тя призова учениците, които са здрави, да наваксват учебният материал от онлайн платформите. С моя нарочна заповед ще ограничим 5-те дни, които се полагат на училищата за ползване на отдих, туризъм, зелени, бели училища, да бъдат сведени до минимум, така че да се компенсира тази загуба на учебно време. Освен това, учениците, които в момента се чувстват в добро здраве, могат да наваксват учебното съдържание чрез използване на електронни платформи за уроците, които са качени на тези електронни платформи, с които е снабдено всяко едно училище. Остават в сила всички противоепидемични мерки, детските градини да работят, но в режим на засилен филтър. Ограничава се достъпът на родителите, преустановяват се плановите операции, консултациите на здрави бремени жени, както и всички профилактични прегледи и имунизации. В петък следващата седмица щабът отново ще заседава и тогава ще стане ясно дали ще бъде отменена грипната епидемия в Бургаска област.